Следващите 40 българи до 40 години в 12-то издание на проекта на Дарик. Смели, отдадени, креативни, търсещи новото, създаващи, развиващи България. Следете техните успешни истории в ефира на Дарик Радио и четете на Дарик БГ. 40 до 40. Проект на Дарик. Сезон 12. С подкрепата на Центъра за развитие на човешките ресурси. В ефира на следобедния блок, уважаеми слушатели и вече зрители, благодарение на Юрий Яковлев, продължаваме да ви срещаме с младите хора, които променят и ни вдъхват надежда, че вървим към добро. С бавни, но славни крачки. Той се казва Владислав Николов, само на 37 е и е търговски представител, основател на сдружение "Аз вярвам и помагам". В някаква степен ще си говорим с вас и за доброволчество. Здравейте! Здравейте! Малко с по-магистрално обзорния въпрос започвам. Умее ли българина да подава ръка? Умее да подава дори две ръце. Във времето, това, което и ние от кампания "Аз вярвам и помагам" сме срещали по пътя, е това, че хората наистина в нищета се намираме, много бързо стиковаме, обвързваме се с енергията и постигаме много големи неща. Така че да. Може би трябва малък тласък и те го намират в хора като вас. Трябва им всъщност полъха на действието. Аз съм го казал. Не думите променят, а действието. Обещания може безчет. Абсолютно. Думите са нещо много силно, като мотивация да те заредят като енергия. Но в същото време действията са това нещо, което поражда за мен лично хората да следват добър пример и дори да го подобряват. Как започна малко ретроспективно всичко при вас? Изобщо с тая идея. Леле, 10 години назад. Да, имаме време. Всъщност, ако трябва да бъда честен, това, което и вие споделихте в началото, 2014 година нас ни намери нещетата в Варна, квартала Спарухово, едно много голямо наводнение, трагично, с много загубени животи. Аз, Антония, с която в момента сме половинки и имаме две прекрасни деца вече, бяхме едни от първите, които отидохме на място там. Да ровим кал. Тоест видяхте ужаса? Буквално първите му минути. Видяхме абсолютно ужаса. Видяхме затиснати хора, коли, трупове, животни. Беше трагедия. Това е наистина трагедия. Това да се види с очите е много тежко нещо. Така включихме се активно, с лопати, с каквото имахме възможност, консерви, храни, води и така нататък. Но това, което видях, е нещо много по-тежко. Институциите спаха. Идваха само да се снимат и не успяваха да направят това, което обикновеният човек направи. Обединението. И именно тогава ние си казахме с Антония, че трябва да направим нещо, което да бъде наше, ние да го контролираме и да покажем на хората и институциите най-вече как от нищо можеш да направиш нещо. И по този начин се роди идеята за кампания "Аз вярвам и помагам". От един ужас, но е много интересно колкото... Страшното е, че ако трябва да задам въпроса, научиха ли се институциите? Ние преди 3 седмици гледахме "Фелените", ужас. Да, 11 години по-късно. Да, за жалост, може би не са се научили, но всъщност аз ще ви кажа нещо, което се опитвам всъщност да го проповядваме вече. Не да учим институциите, а да учим хората, които днес са обикновени, но утре ще бъдат в институциите, какво означава да бъдеш човек и в утрешния ден, когато отидеш в институцията, да провокираш тази ти човещина и през материалната възможност на институцията ти да бъдеш много по-добре, много по-достоен в това, което правиш. Да, защото тези, които трябва да променят институциите, са хората. Абсолютно. Това е моята идея. Късно, това ще кампания се "Аз вярвам и помагам" стартирахме с шепа капачки. 2015. Абсолютно. Събирахме една шепа капачки, 15 стотинки беше килограм капачки 2015 година. 15 стотинки. Първото ни дарение, което направихме, беше 2016 година. Аспирационна система за торакален дренаж при пневмоторакс. Това е за помощ на най-малките, недоносените бебета, за да може да дишат. 1800 лева беше цената му. Днес, 2025 година, сме дарили за над 1 милион лева, като в същото време до края на 2025 година ще се стараем и правим всичко възможно да сме достигнали 2 милиона лева дарение. И забележете, с 0 лева разходи. Както вие споменахте, аз работя като обикновен търговски представител към фирма.
Нищо общо с благотворителност. Не си заплащаме и една стотинка за разходи за труд, разходи за заплата, разходи за храна, нощувки, гостуването ми днес в София, пътуването, горивото. Всичко е за мои лични сметки. Това го правят и всички хора около нас. Антония, Георги, Рая, Павлина, всичките хора, нашите графични дизайнери, адвокатите ни, счетоводството ни, хилядите доброволци, хората зад сайта ни, аз вярвам и помагам.bg, които го създадоха безплатно. 2 години го поддържат вече безплатно. С 0 лева разходи ние ще дарим 2 милиона лева. И ако някой от някоя институция ми каже няма пари, то означава, че той няма човещината, онова, за което казах. Това е наглост, дори. Граничи с наглостта, ако подобна реплика. Тоест, за да оцелявате и да го правите по най-безплатния начин, всеки от вас трябва да работи някъде другаде. И това да бъде полезната дейност и смисъла, осмисленето. И ние го правим. Това е идеята, защото зад гърба си ние имаме дарени над 30 живота спасяващи медицински апаратури, оборудване, техника, ковиози. За тия 10 години. Стотици принадлежности, абсолютно, които са помогнали на десетки хиляди животи. Дарили сме детски линейки. Първите в България мобилни пунктове за кръводаряване по наша идея, които мобилни пунктове за кръводаряване дарихме във Варна, Пловдив и Стара Загора, и те в момента повишават интерес към кръводаряването и всъщност тук е момента да се обърна към хората. Кръводарявайте. Да. Това е изключително ценно нещо. Разберете, че кръвта е нещото, което ни прави равни. Ти си нисък, висок, дебел, слаб, син, червен. Падайки на улицата тече кръв, която аз имам. Падайки на улицата аз, тече кръв, която ти имаш. И можеш да ми помогнеш. Така че това е нашата мисия в момента. Да направим така, че в България кръводарителството да стане не функция, а вътрешно желание. Има отделни личности, които са светила в тази област. Имал съм честа да разговарям. Примерно от 35 години не пропуска година да кръводарява. Но за да не стигаме до тия обяви, спешно се търси кръвна група, еди кое си, иначе губим момичето. Да го направим база. Да го направим база, за да ги има. Точно така. Това е идеята на кампания Аз вярвам и помагам. Изобщо как дойде, като тръгнахме от едно наводнение, как каузата стана здравеопазване? Че това е всичко ли? Че това е в основата? Настръхвам в момента. Признавам си, само вие го виждате, но много каузи имаше. И 2014, и 2015 година. Седейки 2014 година пред една къща, помагайки на една баба, тя стоеше срещу мен и плачеше. Ридаеше и аз виждах, че тази баба не може да се вдигне. И тя каза, изгубих всичко. Всъщност, това, което исках да направя като млад човек, е да се обърна към тази баба. Разбира се, тя е на достолепна възраст, която аз нямам право да й давам съвети, но моя мироглед ме възпита, че нищо от нас не може да бъде изгубено. За мен материалното е нещо, което е преходно. Толкова преходно, че живота ти, докато минава, ти се обгръща с преходните неща, които всъщност затъмняват светлината на живота ти. И идеята ми от началото на кампания Аз вярвам и помагам е да възпитам малките да бъдат стойностни в себе си. Защо? Как едно 3-годишно дете аз мога да му кажа какво означава 1 лев, 5 лева, 20 лева, 1 милион лева? Не мога. Но всъщност мога да материализирам неговото уважение през стойността на неговото желание. Когато започнахме с събирането на капачки, те знаеха едно. Всяка капачка помага на бебетата. И това материализира тяхното уважение. И ние решихме, че всъщност не парите са важни, за да може да успяваме, а желанието на децата. Защото детето се прибра вкъщи и каза на родителите си: мамо, аз събирам капачки и помагам на бебетата. Майка му го погледна и каза: нищо не правиш. Страшно е. Но това бебе, това дете днес е вече 7-ми клас и е наш доброволец. Ето това. Това дете иска да бъде лекар и аз се гордея. Това е бъдещето. Благодарността в очите на хората ли държи всичко това? Вие виждате на живо за това. Много неща. Много неща държат живо. Най-вече ни държи живо това, че животът е безценен и ако ние не участваме в неговата ценност, то ние ще се обезличим и ще се обезмислим.
Аз всеки ден мога да се гордея, че виждам хора, които вдигат фас от земята, хора, които не паркират на тротуар. Малките неща. Не паркират на пешеходна пътека. Тези неща са велики. И знаете ли защо? Защото всъщност този човек, за да не направи или да направи нещо, той е осъзнал стойността на себе си. И това, че е част от нещо, от което утре ще има нужда. Защото всички тези, които днес карат скъпите коли, пречат, нарушават правилата, за да бъдат над нас. Да, така е. По-силният настъпва, другия мачка го, той остава отдолу. Но в момента, в който ние изчезнем, основата, които в момента сме рамената на тези хора, те също ще бъдат ниско. Но ще бъдат още по-ниско, защото няма да ни има нас основата. Които да стъпят с подметките си. Ако нямаше хора като вас, трябваше да бъдат измислени общо взето. И ако няма необходимост от вас, значи България се е оправила. Вярвам, че ще има много дълго време необходимост от вас. Въпросът е в годините как се промениха нещата относно самишлениците. Набрахте популярност. Година след година трупат ли се? Или е константа като брой? Не. Константа не е било никога. Браво. За моя радост, да. Браво. В началото наистина тръгнахме с Антония, след това, както казах, много други хора се включиха покрай нас. И знаете ли кое е най-радостното за мен, което ме прави истински горд, дори бих използвал тази толкова тежка и значима дума, че нито един човек не се е отказал. Зад нас има хиляди хора. Стартирахме страхотни проекти. Вярно, пак казвам, ние стартирахме с шепа капачки. Няма значение. Капачките не струват нищо всъщност. Това е един символ, както казах, за децата. Днес обаче имаме десетки компании, които са зад нас. Български компании. Продукти с кауза. Над 100 продукти с кауза. Това са български компании с техните продукти. Отделят от всеки един техен продукт стойност, която ни даряват. Стартирахме с една малка вода с кауза. 5 стотинки. Дарили са ни 100 000 лева. Имаме детски солети с кауза. 3 стотинки. 160 000 лева. Един от топ хотелите в България, нощувка с кауза, 20 000 лева дарение. Футболен отбор, който ни подкрепя с билет с кауза. Твърди шампуани. Разбирате ли, че ние в момента сме обгърнати от едно общество, което иска промяната, прави промяната и е промяната, а не само говори. Защото ние в момента до края на годината тези 2 милиона лева, които ще дарим, предстои ни дарение в София на мобилен пункт за кръводаряване, в Плевен, живот и здраве, в Бургас. Всичките тези дарения са през хора, които са отделили от себе си. Има една компания, която само една компания ни е дарила 170 000 лева. Едно семейство, което са ни дарили 130 000 лева. Това е успеха, че хората повярваха в себе си и след това видяха нас като инструмент, в който могат това, което вярват в него, да го използват. За мен това е уважението, което мога да кажа, че е най-ценното. Ние съградихме общество. Кампания Аз вярвам и помагам вече не е просто една кампания. Ние сме семейство. Ние вътре се ценим и се уважаваме както в едно семейство. Всеки има своята стойност и може във всеки един момент да се обърне към другия за помощ, съдействие, подкрепа, похвала, дори понякога критика. Да, градивна, ако е, защо не? Разбира се. Тоест, затворихме кръга, връщаме се на протегнатата ръка. Можем го. Можем го. Вие само изредихте редица фирми, компании, които... И се случва. Ето, на мен в момента ми предстоят няколко срещи с топ компании в своите области. Консервирани храни, пакетирани храни, които нищо по-различно няма да правят от това, което са правили до сега. Те ще продължат да си предлагат качествения продукт, българския продукт, който е произведен от български продукти, от български служители, които се лекуват в български болници, ползват българската апаратура, която е в тези болници, а ние от кампанията ще върнем техния жест на подкрепа, за да може те утре, когато се обърнат към пазара на труда, да имат служители, с които да могат да се радват. Срещате ли, не мога да не ви попитам, административни пречки в доброто, което правите? Защото понякога и до там се стига. Административните... При даренията, или поне бързо се случват нещата. Ще ви разкажа леко, че в началото всички, които бяха на ръководни позиции в администрациите, ни отбягваха. За това говоря. Не ни харесваха. Казаха, че ние си губим времето, няма никакъв смисъл. Как така една обикновена кампания с 2 младежи можело да купят апаратура, да спасят
бебета. Може. И мен не ми пречи. Аз съм абсолютно социален. Комуникирам с много хора. Вярвам, че тази административна спънка, която се появява в по-голямата част от пътите, е защото хората не вярват в себе си. Те не са инструмента на нещо, което желаят да направят, а те са инструмент в чужди ръце. И това е момента, в който да се обърна към тях. Намерете себе си. Това, което ви прави щастливи. Съдете дървета. Берете плодове. Отивайте да залесявате. Отивайте да превеждате възрастни хора от пенсионерския клуб до болницата. Може да направите много неща, които да ви направят щастливи. Да, за себе си усмихва. Усмихва, абсолютно. И след това ще може навсякъде да бъдете полезни. Просто трябва от някъде да се почнете. Напред на времето мина неусетно. Вашето послание към всички, които ни слушат и гледат. Аз имам моя мисъл вътрешна, че всеки от нас се ражда добър, с сърцето си изпълнено с уважение и обич. Просто много хора не знаят колко са добри. И трябва да намерят богатството в себе си, а не да го търсят навън. Ние от кампания Аз вярвам и помагам, вярваме, че всеки един от нас може да бъде полезен и трябва да бъде полезен, когато първо обаче повярва в себе си. Аз не искам хората да вярват в мен, Владислав Николов. Не искам да вярват в кампания Аз вярвам и помагам. Не искам да вярват в уличния трафик или в извънземните или в космос. Искам да повярват в себе си, да открият себе си и това нещо аз съм сигурен, че ще ги направи най-великите хора. Защото те ще бъдат на пиедестал за себе си. А всички останали ще виждат пиедестала, тъй като ние греем, когато сме щастливи отвътре, не когато сме огрявани отвън. Кампания Аз вярвам и помагам. Продължаваме обединени. Който желая да ни подкрепи, www.asvярвамипомагам.bg. Благодаря за тия думи. Има смисъл. Владислав Николов, основател на сдружение Аз вярвам и помагам, в ефира на Следобедния блок.